Някъде тук е. Айскрим. Сега аз ще ви представя това, което искам да направя. Опитвам се да ви заговоря, а след това може да ви отговоря. Вечеришият номер е 23. Мерси. Фреш, искам фреш. Фреш, Едно, две, няма съмнение. Сега вдигнете и двете си ръце и нека всички тук да се почувстваме добре. А може и да не сме сами. И в този ритъм сме ти. Аз не мога да спирам, затова продължавам. И на всички дам, сега обяснявам. Грейпфрут, аз, тук си прав. Грейпфрут, аз. Сега за миг вземете да чуйте за секунда този миг от песента. Ще ви заведем в друга част на света. Новините ще бъдат По-късно. Май увлякохме се малко в предишния куплет. Разтягахме лукуми дълги като в омлет. Да бе, сещам се. Взехме кабриолета. Нали ти казвам, карам го и право на банкета. Луд ли си, бе? Няма никакво съмнение. Ние сме навсякъде във всяко измерение. Да бъдеш като нас не е никак зле. Дори съм чул да казва, било добре. Онова с хеликоптера се прави с много труд. Трябва да си падаш малко крейзи. Крейзи? Но какво ли ви говоря, аз съм в моята кола. А римите поднасям ви с лимонче в уста. Търсите на юг, търсите и тук, търсите навсякъде, но си с друг. Търсите и там, търсите и тук, търсите навсякъде. Дори на юг. Ако искаш, може да седиш на стола или пък на футьола. Ако искаш, даже лягай на дивана в хола. Но там ще съм и аз. И не в кондола.